пред вас след двобоя с Хебър. Заповядайте с вашите въпроси за право. На какво отдавате загубата днес? Porque hemos perdido hoy este partido. Yo creo que jugar con uno menos es muy difícil. La mejor ocasión del primer tiempo la tuvimos nosotros con Seijas. Значи много е трудно да играем с един човек по-малко 60 минути, ама ние имахме най-доброто положение, беше на Тиаго. Creo que nos falta más juego, estamos teniendo poca fluidez en el juego. За сега не можем да направим много добри нападения, но ще се подобрим. No éramos fenómenos cuando ganamos dos partidos y ahora que perdimos no somos los últimos. Не сме най-добрите, когато печелихме двата мача, и сега сме най-лошите, като загубим само един мач. Господин Рагуласа, в сравнение с предишните два мача обаче, този като че ли дадахте много рано инициативата на съперника, много малко водехте топката. На какво давате това? Tuvimos muy poco la posesión de la pelota. ¿A qué se debe esto? Se debe que todavía tenemos que ensamblar el equipo. Todavía no hemos llegado a eso. Още играчите не са се запознали достатъчно и малко по малко ще гледаме това да го устраним. Каква беше причината да започне така неуверено мача, защото и през първото по време от самото начало не започнахте уверено? Porque hemos empezado tan mal el primer tiempo. Es lo mismo, no tenemos fluidez, tenemos que tener un poquito más de coraje y poder jugar con más soltura la pelota, jugarla un poco mejor. Още ни трябва кураж и нашите играчи да се стиковат по-добре и да имаме повече положение за гол. Преди личните два мача, когато победихте, ви попитах какво искате да промените за следващите два. Сега ще ви попитам какво ви е направило така впечатление все пак от тези 90 минути, въпреки загубата. Какви cosas positivas ha sacado de este partido? Porque la jornada anterior te ha preguntado qué quieres cambiar, pero él quiere saber lo que has visto que hemos mejorado. Mejorado poco, porque al final la mejor ocasión que la tuvimos, como dije en el primer tiempo, Thiago, lo positivo que jugaron 4 o 5 chicos de 17 años. Позитивното е, че играха много млади играчи. Имахме също много добра. По първото време имахме едно много хубаво шут на Тиаго. Видя се, че дадахте капитанската лента на Виктория Вълков. Настоявахте за това? Абис дадо ел барсалете а Виторио, ке е хубавър мой ховен. Си, я дадо, порке е un jugador que de acá, con mucha proyección y me fido de él, me confío de él. Той е един много добър играч, много е млад, но гледаме, че има много, може да стане един голям футболист. Имате футболисти, които все още не може да ползвате, които са в България, водят тренировачен процес. Имате ли така информация, кога може да ги очакваме да се появят в игра? Ай, jugadores que están en Стара Загора, que todavía no tienen documentación, ¿sabes cuándo más o menos podrás utilizarlos? No sé, sería importante el apoyo de ellos también, porque son jugadores importantes, pero bueno, por ahora tenemos estos jugadores y con esto tenemos que ir jugando. Би било хубаво вече да имаме тези играчи, що са много качествени, но сега гледаме с тези играчи, които имаме, да направим добър отбор. Може ли да констатираме на това, че именно заради липсващите играчи имате все още проблеми в средата на терена с задържането по-трайно на топката? Se debe a que no tenemos estos jugadores ya con el visado, que no tenemos la posesión de la pelota. No, por todo. Es una escuadra, un equipo que se hizo en muy poco tiempo y realmente hay que muchos jugadores de todo el mundo que hay que tratar de ensamblarlos y que jueguen más en equipo. Този отбор само има много малко време и имаме играчи от всякъде от света, аржентинци, от Колумбия, от всякъде. И това ще трябва да се спасат. Може да очакваме нови футболисти в Берое. Питах ви предишния матч за позицията десен бек. Изглежда много уязвим Берое. Съперници като че го научиха това нещо, защото и днес Хебър атакуваше през тази зона. Vamos a tener nuevos jugadores. El lateral derecho es nuestra posición más débil y los rivales lo saben.
Sí, seguramente, por eso estamos jugando con este módulo, tratando de tapar un poco el lado derecho. Espero que con el reentro de Cascardo que entra, podamos mejorar esa zona. Гледаме а Каскардо следващия матч може да играе и може тази зона да вече да подобрим. Ще гледаме да направим някаква друга формация, тази зона да не нападат там нашите противници. Благодаря.